Здравейте хора, аз съм Крис Бакалов и днеска ще тръгвам за Испания. Много се вълнувам, мисля, че ще е доста интересно и на вас се надявам да ви е интересно това видео. 7 дни ще бъдем там, ще се включвам по някое време да ви показвам някакви интересни забележителности, атракции и сега чао от мен, ще се видим на летището. Хора, вече сме в летището и сега ще ходим към самолета и да, ще летим, така че ще се видим сигурно когато пристигна вече, което за мен ще е след 3 часа, а за вас ще е след по-малко от 2 секунди, така че за сега от мен. Хора, вече официално сме в летището на Испания, пристигнах. Мина доста бързо, по-бързо отколкото очаквах. Добре мина и в момента е... Колко часа е? 1:30. В момента е 1:30 през нощта и толкова ми се спи, че не знаете просто. И няма какво друго да ви кажа. Ще се видим утре. Така че за сега от мен, чао! Така хора, тук що се събудихме и сега ще ходим на закуска и после може би ще се разходим някъде из Испания, някъде в Испания, така че ще се видим там. А хора, вече сме на разходка, даже сме в лодка, много е готино. Движиме се сравнително бавно. То лодката е за 2 часа, нещо такова. И така. Това е. И така хора, пристигнахме се най-накрая в България, в София. Мина бързо самолета и като цяло пътя. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, абонирайте се за канала ми, пръснете лайка и за сега, приятели от мен,